гости в кафето. Вие сте с програмата на Русенското Дарик кафе, скъпи слушатели. Професионалната гимназия по механотехника Юрий Гагарин организира вчера първото по рода си училищно автошоу «Майсторско управление на автомобил» заедно с партньори. Събитието се осъществи под егидата и с участието на 10 от най-големите и престижни автосервизи в града, с които гимназията има договорни отношения. Сега на гости на Русенското Дарик кафе победителите в вчерашното първо заградени ученическо рали Никола Ранков и Николай Иванов, съответно ученици от 11 и от 12 клас, както и заместник директора на училището Милена Бъчварова. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Как сте, шампиони? Добре се чувстваме. Никола Ранков, той спечели в категорията мотори. Той е 11-класник. Мотопеди. Да. Мотопеди и мотори, да. И Николай Иванов, който пък съответно 12 класи грабна купата в състезанието с автомобили. Да. Всъщност да започнем с вас, госпожо Бъчварова. Каква беше идеята за самото състезание? Как се роди тя? За първи път се организира в Русе. Идеята за самото състезание се роди, за да покажем на обществеността, на нашите ученици, че ние успешно работим с партньорските организации и на практика прилагаме дуалната система на обучение, за която се заговори напоследък доста. Имаме подкрепата на най-големите и най-престижни автосервизи, защото сме осъществявали много съвместни дейности. Наши ученици ходят на практики там по различни проекти. В 12 клас учениците ходят на практика в един от най-големите автосервизи в града. И имаме абсолютно успешно сътрудничество, което желаехме да покажем. Освен това, нашите ученици успешно спечелиха доста състезания в професионалната сфера, в която се развиват, и по време на курса на тяхното обучение получават свидетелство за управление на МПС безплатно. Искахме да покажем, че освен добри професионалисти, монтьори и техници, те шофират и доста добре, внимателно и са готови да откликнат на бизнеса и на пазара на труда. Николай, ти всъщност имаш ли свидетелство за управление на автомобил вече? Да. Вече имаш? Даже имам го от една година. От една година? Вече имам една година. Ти, Никола? Аз от 2 години имам свидетелство за мотопед. За мотопед. Значи вчера всичко е било законно. Да. Всички участници имаха свидетелства за управление на автомобил или съответно на мотопед и мотоциклет. Добре. Вие как я усещате като ученици в механотехникума, тая подкрепа от страна на бизнеса, на автосервизите? Подкрепата е голяма, защото те ни дават възможност да се реализираме в средата, която искаме да се усъвършенстваме до такава степен, че един ден да можем да се отворим наш собствен сервис. И имаш ли такова желание? Един ден да си отвориш сервис? Имам такова желание, но не е толкова лесно, колкото изглежда всъщност. И това, което ни го дават те още от такава възраст, в която ние още се учим на най-основните неща, благодарение на училището, участието в тези проекти, където ходихме в Германия, там също ни беше малко... Доколкото разбрах, ти в момента работиш в един сервис. След 4 училище и учениците. От 4 години работиш. Никола, ти работиш ли сервис? Не. Имаш ли мечта да си отвориш сервис някой ден? Да, имам. Естествено. Добре, а това партньорство как се зароди с бизнеса? От кога датира? Липсата на кадри ли го породи всъщност? Всъщност ние имаме договорни отношения с един от най-големите сервизи още от около 2000-та година. Какво означава договорни отношения? Договорни отношения значи, че имаме сключен договор за съвместна дейност. Там наши ученици провеждат практика по специалността, веднъж седмично, разделени на групи в техния автосервис. И всъщност обсъдени са учебните програми заедно. Идеята е да могат да придобият умения, които в една училищна работилница придобиват, но да надградят уменията си и на практика да се сблъскат с различни казуси, да решат различни проблеми, които
могат да възникнат по време на работата, реалната работа в автосервис. Идеята е да получат практика на реално работно място, за да видят условията на труд, какви са отговорностите, ангажиментите, които ще имат в последствие. А започват ли работа? Има ли случаи след това да започнат работа в този сервис? Да, много от тях започват работа. Автосервизите... Работодател също може да прецени доколко добри са те. Работодателя именно преценява и посредством проектите, които Министерството на образованието реализираме успешно, вече третия етап в момента тече ученически практики. Почти всички ученици от 10 клас, 10, 11 и 12 клас са разпределени в различни автосервизи и провеждат 240 часа практика, за която дори получават стипендия, финансиране, след като приключат часовете. Така работодателите имат възможност да преценят кой какви умения има и един голям процент от тях получават предложение да останат на работа. Ходят на обучение и в чужбина, доколкото разбрах учениците от вашето училище. Да. Николай е бил, предстои Никола да отиде. Да. Да му пожелаем това да се случи, защото... Той е успешно класиран, така че той няма как да не отиде. Няма вече как да не отиде. Успешно е класиран след предварителна подготовка, положени изпити, допълнителни часове, които е посещавал след учебно време, за да се подготви. Така че той вече е класиран и на 12 юли заминава за Берлин. Където е бил Николай преди това? Със същия партньор решихме да работим, защото автосервизите в Германия предлагат страхотни възможности, нови техники, технологии и затова решихме да заложим на същия партньор, защото имахме прекрасни взаимоотношения. Кой е партньора ви там? Партньора ни е една организация, която е една от най-големите организации в Германия, нарича се ГЕП и осигуряват практики, работят по различни международни проекти повече от 15 години. Николай, ти самия каза, че в момента работиш, 4 години работиш в автосервиз в Русе, в квартал Чародейка. Каква е разликата в един автосервиз в Германия, където си бил, и в България? Ами, разликата е там, че там влизат само нови модели коли. И новите ли се чупят? Чупят се и то доста, макар че пътищата са им толкова добри. Ами, разликата е, че там техниката и начина на обслужване е съвсем различен. Инструментите, с които работят и диагностичните програми са съвсем различни спрямо нашите в България. Доколко полезно ти е тогава едно такова обучение? Ами беше ми полезно, защото след това, като се върнах в България, ми помогна за развитието ми тук, докато... Някои съвети, които ще дадеш на Никола, да не е толкова новобранец като теб, когато си бил за първ път там. Ами то няма как да ни бъде. Всеки именно по този път. Трябва да си стигне, да. Ти вълнуваш ли се от това пътуване до Германия? Ами... Какви са очакванията? Разпитува ли си го вече Николай? Какво е там, как е? Не съм го разпитвал, но ще видим. Добре. Скоростите, които си позволяват младите шофьори, не знам при вас как е. Вие сте, може да кажем, професионалисти до известна степен, но като застанете зад волана, чувствате ли се достатъчно сигурни да натискате педала по? Не. Високите скорости са по принцип за полигоните, не за пътищата, където се движат хора и пресичат навсякъде. Все пак това е една отговорност към нас, защото и аз, освен да карам автомобил, и аз карам мотор. И виждате ми всеки ден по новините какви нещастни случаи се случват с мотористи и с пешеходци, така че според мен високата скорост по пътищата. Ти се подготвиш за абитуриентски бал, предполагам? Да. Как бъде подготовката? Костюм, обувки, всичко е? Всичко е нагласено. Само къде ще празнуват абитуриентите на механотехнико на тази година? Космополитен. След това ще има ли някъде в чужбина нещо? Те празнуваха вече в чужбина. Ходили се вече? Да, така че предстоят бъдещите 11-класници. Вчера абитуриентите предадоха щаветата на следващите. Надяваме се, успешно подали сме и ново предложение за проект за последващия випуск, които в момента са 10 клас, така че надяваме се успешно и се стискаме палци резултатите да са позитивни, когато излязат в края на месеца. И при нас общо взето доста вълнения се случват. Опитваме се да покажем, че обучението може и да е приятно, освен скучно и стандартно. Опитваме се да правим доста нестандартни неща.
които да са им в полза и да направим училището по-привлекателно, да имат желание да идват на училище, да се усъвършенстват и да излязат в крайна сметка и добри специалисти. Николай, аз живея в парк. Още не съм чул, че Механото има бал. Ами, тази година много се излагат неща. Добре, предстои, предполагам, и прием на нови ученици. Как ще протече той? Какво трябва да знаят хората, които, да речем, че ще имат желание да запишат децата си в... Ами да, имаме прием. Обявили сме прием на ученици след завършен 7-ми клас. Те трябва да се явят на външното оценяване, с позитивните резултати си подават документите и след което, когато са класирани, приети идват да се запишат при нас. След 8-ми клас сме обявили прием в специалностите автотранспортна техника, в която се обучават двете момчета, възобновяеми енергийни източници и топлотехника, което според датите и заповедта на министъра учениците идват на място при нас, подават документи и ние извършваме класирането. Отворени сме за прием, очакваме да дойдат много амбициозни ученици, които желаят да получат професионално обучение, качествено, по-различно и да имат възможността да проведат различни видове практики на територията на страната в различни фирми, както и в чужбина. Как си сътрудничите с Русенския университет? Защото предполагам, че голяма част от учениците, които завършват при вас, пък се прехвърлят там, защото той дава една възможност за едно такова професионално израстване. С Русенския университет имаме прекрасни взаимоотношения и се сътрудничим от години. Всяка година ежегодно те провеждат едно състезание млад техник, на базата на което завършващите ученици се явяват на тести и после биват приети без приемни изпити. Освен това, преди няколко години бяхме домакин на едно регионално състезание най-добър млад автомонтьор. Изцяло с тяхно съдействие, със съдействието на един от автосервизите посрещнахме голяма група от различни училища, от различни градове в региона, така че ние имаме много успешни сътрудничества с тях, извършваме различни инициативи, наши ученици са ходили дори там на обучение, имаме извънкласни курсове, миналата година организирахме и по-миналата едно обучение по информационни технологии с различни програмни продукти, SolidWorks, което им дава възможност да конструират различни детайли, така че ние имаме прекрасни взаимоотношения с тях и дълго сътрудничество. Николай, аз да те питам, ти каза, че работиш в автосервис. Не знам дали сте гледали, но наскоро излезе един репортаж на колеги от София за това как в някои сервизи всъщност не правят нищо. Подменят се стари части или... В Руси как стоят нещата? Носят ли се някакви слухове из вашите среди на автомонтьорите? Не съм чувал за такива работи в Русия, но тук при нас не са чак толкова много сервизите, както в София. Там също има и много нелегални сервизи и при тях конкуренцията е много висока, доколкото в Русе не е чак толкова... По-малък град и хората се познават. Именно. Аз поне... Как се забавлявате? Учите, работите, как се забавлявате? Остава ли време? Остава време за всичко, когато човек се подреди. След работа. Добре, беше ми изключително приятно да се запозна с два приятни младежи, много сериозни. На Николай му пожелавам успех, той ще кандидатства в Русенския университет. Той вече е прият всъщност, без да кандидатства, благодарение на участие в олимпиади. Състезания олимпиади. Успех в Германия. Надявам се, че ще ти хареса и ще ти помогне пък и на тебе да си толкова ентусиазиран като Николай, когато се върнеш. Благодаря. Успех с приема. Благодарим ви за поканата. Благодарим. Надявам се това да не е единственото състезание, което ще остане, да се превърне в традиция и наистина тази връзка, която сте изградили с бизнеса, която наистина е показателна, че когато има желание и когато има нужда най-вече, нещата могат да се случват. Със сигурност няма да е единственото събитие, защото вече планираме и следващи събития, така че идеите са много. Времето е пред нас, да си пожелаем успех, успешно завършване на момчетата от 12 клас, успешно полагане на държавните зрелостни изпити и късмет на всички зрители. Благодаря ви. Слушатели. Лек и успешен ден. Мерси. Това е Дарик Радио.